някой да се зарадва. Айде, браво! Голямо шоу. Най-готиното е, че тепърва започва купона. Не е ли? Ужасно. Това е велико. Малко е неприятно, за това адреналина е 8000. Леле, каква игра, какъв екшън. Тръгвам зле придружен. Нагласям нещата, освобождавам и си взимам да съм добре придружен. И кога бех най-добре, сега ще стана обаче още по-добре. А сега Владо и Глория сам да не се карат по коридорите. Бе, хора, това, какво беше това нещо? Влез на масата да гласуваме и такова направо. Гори, моля те, кот. Споко. Знаете ли какво? Аз съм много добричка, докато не стана много лошичка. Ма, за кого говориш сега? Нищо, говори си. Стига, бе, човек. Тим да игра биляр. Ти играете си тъпата игра сами. Моят план работеше на 100%. И всички, които имат интелекта и въображението, го знаят. Но, уви, моят план пропадна. Всичко е леш. Как ще имам уважение? Моля. Към кой да имам уважение? Първо към себе си, ела те прегърна. Виж какво? Не, аз искам първо да те прегърна. Ела. Ела, може да я обърна. Ела, моите коте. Сега, бидейки поставена в тази ситуация, в която виждам, че праведните са по-големи предатели от предателите, аз, може би, бих била по-склонна да сменя отборите. Бачорски, виж какво, братле. Виж какво, имаме 2 дена дръж. Добре, макар. Имаме 2 дена дръж. Обаче... Аз ти обещавам, че сега започва голямата игра. Добре, окей. Окей? Аз дори... Знаеш какво? Аз дори знам какво имаш предвид. И аз съм окей. Не, знам какво имаш предвид. Сега ме чуй хубаво. Аз съм окей. Не, ти ме чуй. Аз съм окей. Окей? Аз съм окей. Знам какво предстои и ти казвам, аз съм окей. Вамос. Нека бъде. Нека бъде, Рок. Нека бъде. Тя е бясна, защото е изключително много в час. Мисля, че е бясна, защото глутницата избърза. Точно както бяха обединени, те трябваше да пазят това поведение. Да изчакат още една вечер и да удрят след това. Така се прави. А те какво? Като паля пред майка си. И мисля, че тя го осъзнава. Защото сега предстоят някакви ходове, които имат последствия. Аз няма да задавам въпроса на никой. Ти защо направи така? И всеки от нас си носи последствията. Точно. Right? Точно така. Финито. Ай. Има една много хубава българска поговорка и тя гласи, че кой каквото сам си направи, никой не може да му го направи. Играта започва сега. Голямата игра. Сега по работа, защото имаме работа да свършим. Отивам да се забавлявам. Отивам да празнувам. И да празнувам не смъртта и напускането на моята партньорка, а да празнувам бъдещето. Айде, на здраве! Да сме живи и здрави! И браво, че праведните успяхме да изхвърлиме предателя! Мисля тая нощ да бъде много дълга. Мисля да се позабавлявам. Искам да направя неща, които никой никога не е правил. Нямам търпение да удари последната камбана, да се разделиме, защото с някой ще се видим малко по-късно.